Рязко сменяме темата с последно парещо, горещо социологическо проучване. Евелина Славкова от Трентния на гости. Добро утро. Добро утро. Какво ще представим на зрителите? Допитване от кога, по чия поръчка? И как е направено? Няколко думи за паспорта на проучването. Проведено е в периода 5-13 април, т.е. наистина съвсем горещи данни. Обхваща периода след затихването в някаква степен на скандалите с апартаментите. Т.е. виждаме как се е отразило на общественото мнение. Проучването е по поръчка на 24 часа, национално представително за хората над 18 плюс, т.е. хората, които имат право да гласуват. Така че може да видим горе-долу какво може да се очаква на евентуално на 26 май, като разбира се трябва да направим една оговорка, тъй като обстановката е изключително динамична, все още не са ясни всички листи, все още не сме навлезли в моментът на започване на официалната кампания, така че такъв тип проучвания в момента не могат да се вземат за прогноза какво ще се случи на 26 май. Добре, не могат да ни ориентират всъщност как горе-долу се движат настроенията на обществото, особено когато имаме ситуации с такива сериозни скандали. Първите след скандала са, за това са много интересни. Сега да видим как се отразило всичко това на нагласите на избирателите. Всъщност виждаме тук един от основните въпроси. 43% от хората са решили твърдо за коя партия, коалиция ще гласуват. Това са основно твърдите електорални ядра на големите политически партии, които знаят за кого ще гласуват. Но виждаме едни 30%, които не са решили още за коя партия, коалиция ще гласувам. Това са хора, които могат да излязат на 26 май, ако бъдат по един или друг начин провокирани, т.е. намирайки своята кандидат или така наречения протестен вод, могат различни аргументи да се търсят, за да излязат пред урните, но могат и да си останат вкъщи. Тоест, виждаме около 30%, които могат съответно да променят изборният резултат или изобщо да не се включат в изборите. Една оговорка трябва да направим за европейските избори. Това са изборите, които предизвикват най-малък интерес от страна на избирателите. Може ли да върнем? Каква е разликата между тия 30% и тия 27%, които бикът не могат да преценят? Тези не знам, не могат да преценят. Абсолютно ли са отписани като господин? Не, в никакъв случай не трябва да ги отписваме, но това са хора, които все още изобщо не са ориентирани. Трябва да имате предвид, че дори тези 27% най-вероятно има хора, които не знаят, че ще има избори на 26 май и все още не са се ориентирали в обстановката. Тоест, не ни е ясно за 60% близо. 57% изобщо не са ясни. 57% дали ще гласуват и за кого? Не са решили, изобщо не могат съответно да преценят. Разбира се, в следващите въпроси сменяме. Най-вероятно. Това е за резултатите. Всъщност идваме на електоралният въпрос. Виждаме всъщност голямата изненада в това проучване, че темата с апартаментите дава своето отражение, като виждаме, че през април месец с 0,8% БСП повежда над ГЕРБ. Разбира се, тук отново трябва да направим оговорката, че това е в рамките на статистическата грешка. Говорим за почти паритетно състояние между двете политически партии. Затова и направих в началото на нашето интервю оговорката, че трябва да сме внимателни с прогнозите ние социолозите, защото това са едни от изборите, които най-трудно се прогнозират. Това повеждане ли обаче? Факта, че не знаеме колко хора ще излязат да гласуват. Категорично ли ви излиза това повеждане напред, като сигурно, с оговорката, че може да се промени по време на кампания, или е възможно да е в рамките на грешката и в момента? В рамките на статистическата грешка е, разбира се, това повеждане, но тук трябва да имаме предвид чисто психологическият ефект от това, че БСП е първа в случая с 0,8%. Разбира се, моето лично мнение и така като анализ, че това ще консолидира електората на ГЕРБ, който виждаме по данните, че все още не е изцяло мобилизиран, така че може ще наблюдаваме в следващото проучване на изследователски център Тренд през май месец, за да видим вече в цялата яснота на картината, какво всъщност ще имаме като резултати. Тези 3%, с които ГЕРБ падат от март до април, близо 3, малко по-малко. Да, това голяма щета ли е на фона на скандала, който се разрази от гледна точка на движенията, които сте следили преди? Трудно е да определим голяма или малка щета в контекста на това, че изборният ден ще покаже най-ясно каква е щетата, но в случая трябва да имаме предвид, че е видно отражението, което темата с апартаментите е дала върху основното управляващата партия.
Ето и останалите. Виждаме основно тук при малките политически партии, все пак, както е видно и от графиката, прага за влизане в Европейския парламент е по-висок, отколкото влизане в Народното събрание, т.е. 5,88%. Виждаме, че ВМРО всъщност успява да консолидира електората върху патриотичното поле, върху себе си 5,5%. Това е един депутат ли означава, ако се опитаме ако да го обръщаме? Ами много зависи всъщност колко хора ще излязат да гласуват. Зависи тук, освен на разпределението на депутатите, зависи вече и при кой ще остане големият остатък, т.е. кой може да вземе още един евродепутат. Малко трудно в момента да правим каквато и да било ясна и категорична прогноза за това как ще бъдат разпределени мандатите, защото всъщност голямата битка започва към настоящия момент. Отчето 6 на 6 за ГЕРБ и БСП изчисление вчера, ваши колеги пък други излязоха с някаква сметка. Мисля, че това е на някакво проучване европейско. Да, което всъщност е сумарно от различни социологически проучвания в България, но смятам, че тази методика по-скоро не е толкова точна. Чуди се разликата в трите патриотични формации, които съставляват Обединени патриоти вътре в коалицията. Разликата, която никак не е малка между ВМРО и останалите, се дължи на фигурата на евродепутатите, които досега, примерно на Джамбаски, който е в момента евродепутат и оценката на неговата работа, или няма нищо общо с това и са вътрешни критерии? Всъщност има голямо значение това, че те имат евродепутат, и все пак трябва да има предвид, че Ангел Джамбаски не е от лицата, което по един и друг начин не е толкова познат. Все пак той е имал и дейност вътре в България политическа и продължава да се занимава с такъв тип каузи, които очевидно се харесват на българското общество. И виждаме, че всъщност те са почти на ръба. Ще следим отново какво ще се случи през проучването през май. Правиме всички тези оговорки, защото нищо, не избори. Да, предпазливи сте, защото е много на кантар. Да, на кантар. Като стана дума за Джамбаски, по-мажоритарен ли ще е сблъсъка според вас? Това ли ще има значение за избирателя, за публиката, за онези нерешили голям брой проценти? Или ще имаме мобилизация на твърди ядра? Защото на основните БСП и на ГЕРБ станаха ясни героите в листите, основните фигури. И сега се чуря кое ще има по-голямо значение. Персоналната изява, сблъсък, спор и дали европейската тематика или скандалите вътрешните, апартаментите ще бъде решаващо като разговор за крайния резултат. Това, което сме наблюдавали назад във времето при другите европейски избори, колкото и да са малко те в България, европейската тематика присъства на едно много по-малко ниво и много по-малък дял всъщност, отколкото националните проблеми, националната тематика. Тоест, това не е печелившия разговор, че, така ли? Това не е толкова печелившият разговор, най-малкото, защото посланията са много по-специфични и в крайна сметка те не са толкова ясни дори за електората. Трябва да имаме предвид, че напълно възможно е всъщност тези европейски избори да бъдат отново минати, разбира се, през контекста на националната проблематика, и БСП да се опитва да играят картата за вот на недоверие спрямо правителството, докато правителството да играе вот на доверие спрямо своята дейност. Затова смятам, че участието всъщност в голяма степен и на лидерите на големите политически партии ще бъде също ключово за това какви ще бъдат резултатите от европейските избори. Има специфики, както лидерите Лидерите. Дали трябва да има тогава сблъсък между тях пред публиката и да очаква? Знам, че сигурно няма желание за едни и други. Не мисля, че ще наблюдаваме не мисля, че ще имаме такъв сценарий, но е видно, че те ще се включат. Трябва да имаме предвид примерно специфичната ситуация при БСП след обявяването на нейната листа, което ще следим в следващите проучвания, какво отражение ще даде. Там говорим за две кампании. Кампания на лидера на БСП и кампания на опозицията, които ще подкрепят Сергей Станишев. Т.е. там отново ще има интересна интрига да с преференциите. Чий електорат ще размества повече? Чии гласоподаватели? Тези на ГЕРБ ли ще местят повече в листата и там ще има ли ресурс да се отдели вътрешен за това, за тези кампании, или БСП ще си... Смятам, че по-скоро ще наблюдаваме такъв интересен преференциален сблъсък при БСП, отколкото при ГЕРБ. Някак си на ГЕРБ е много по-стройна всъщност и от самото изказване на министър-председателя, че няма да има много съществена промяна в контекста на включването на кандидати на СДС в листата, за да не бъдат изместени. Разбира се, ще наблюдаваме в хода на кампанията, но при БСП ще бъде интересно, защото е видно, че Корнелия Нинова и хората около нея ще са
съответно ще заложат на един кандидат от листата или на два, т.е. ще играят преференциално, докато опозицията много видно ще играят в подкрепа на Сергей Станишев, така че е напълно възможно да има такъв сблъсък, който да промени наистина хода на нещата и напълно възможно е на 27 май всъщност и Сергей Станишев да бъде на първо място в листа на ГЕРБ. Зависи вече опозицията колко ще бъде мобилизирана. Самите анкетирани гледат ли на тези избори като вод на доверие или вод на недоверие на самото управление в момента? Възприемат ли го по този начин или не? Не, нямаме такъв тип въпрос, така че много трудно на база на данни мога да ви отговоря. Вече зависимост от това как ще се развива кампанията, ще наблюдаваме какви ще бъдат реакциите. Разбира се, това са много първоначални. Отново правя тази оговорка. Това са първоначални данни след всички скандали. Започването на същинската кампания, посланията, изчистването на това какви ще бъдат наистина листите, защото очакваме да видим каква ще бъде листата и на ДПС, на други политически партии, които дават заявка. Трябва да имаме предвид, че включването на движение 21 на коалиция за България, така нареченото АБВ, този конфликт, който се зароди. Това също може да дърпа от гласовете на БСП. Обединената в някаква степен десница. Тоест, има наистина много ядра в тази кампания, които ще наблюдаваме как ще съответно ще успеят да мобилизират, но трябва да имаме предвид. 26 май са много специфична дата в контекста на това, че тук говорим за една поредица от почивни дни, което това, което сме наблюдавали назад във времето, че хората предпочитат да отидат някъде да почиват, което също ще окаже влияние върху електоралната мобилизация. Да. На последните избори 2014 година действителните гласове бяха 2 милиона и 200 хиляди. Нашата прогноза на това, което има като данни, 38% от хората заявяват, че ще отидат да гласуват категорично. Това говорим около 2 милиона и 100 хиляди гласа. Тоест, възможно е отново да излязат наистина твърдите електорални ядра, които да решат. Просто изборите са специфични и то се определя от това основно. Евелина Славкова, тренд с интересно проучване, с оговорка, че всичко е възможно да се преобръщате първа в следващия един от 26-ти. В момента води БСП с малко. Драматични избори се очертават. Ще видим какво ще се случи. Благодарим.